Ето си ме, Александър Кръстев, Сашко Малкия, Александър Йорданов Кръстев. Не съм ти никакво Радко Шишарата или Радко Добрев, който си един и същи човек. Той нито съм ти някакъв Панайот, нито някакъв Мартин, нито някакъв Жоло. Даже и Радко се преструва за мене. Буквално. Колко много кражби бати имаше на милиони долари, престройки се за мене. Не само той, а и някакви други. И аз да си мълча. Се преструват за мене, ми хакват телефона, играят си с мене. Какво е това, бе? Се облагодетелстват на мой гръб, използват ми името, възползват се от името ми да крадат, манипулират разни хора, чак от други континенти. Особено той. Гледат си, измият ръцете с мене, подават някакви жалбички за разпространение на някакви си дроги, морги и така нататък, глупости, гадости, пишат в интернет за мен, какво ли не, някакви ебати и отвратителни неща. На какво прилича това, бе? Чак и доказателства за българския добраш искат за телевизора. Ето скапания телевизор. И в момента по местото жителство, още не съм регистриран тук, живея в Люлин 6, блок 621, вход А, апартамент 8, етаж 2, първата врата дясно. Се възползват от мен да си мият ръчичките. Си мисля, че това е някаква игричка. На котка и мишка си играят. Най-първо вече стига, чак и самоличност, там и тръгнали да крадат. Остава да поискаш да ти повторят въпроса. Вземи се в ръце, пияница такъв. Джейн седи отляво напред. Кой е на два стола от Тони? Той е отдясно на Джейн, до по-човек носителя. Всяка седалка е широка по 76 см. То по-човек на писане съм някаква пионка, на кой му падне, или някаква кукла, или някаква мишена за използване и възползване. Джейн се препадали. Страх и инспектор Фауър обсъждаме опасна операция. На работа си. Вземи се в ръце. Така.